Здравейте! Какво ви предлага следващия час? Срещи, предизвикани от премиери и други интересни театрални и филмови събития, изложби, носещи спомени от миналото и тревоги от настоящето. Вижте сега всичко това по-конкретно в съдържанието на днешното предаване. Динко Стоев за изложбата си в галерия Райко Алексиев. Уроците на блага на Стефан Командарев през критическия поглед на Гергана Дончева. Валентин Ганев за премиерата на Коварство и любов в Народния театър. Изложба, посветена на 100 годишнината на Апостол Карамите. Силвия Пешева и Милена Иванова за един съвременен прочит на Смирненски. Бъдещето на аудио-видео Орфей. Разговор с новия директор Павел Павлов. Голяма живописна изложба на Динко Стоев може да видите в галерия Райко Алексиев. Тя е поводът да поканя художникът в студиото на Рецепта за култура. Винаги съм се възхищавал пред силата, с която той навлиза в едни светове, които в никакъв случай не са уютни, приятни, които не остават ведро усещане, но пък ни карат да сме тревожни, с остър поглед към това, което се случва около нас и към раните, които носим у себе си. Когато вчера разгледах изложбата, до мен имаше една двойка млади хора, които с искрено възхищение коментираха това, което виждат. Позаслушах се в техния разговор и момичето по едно време каза: ами как се живее с тези платна? И някак си това, което чух, се превръща и в първият ми въпрос. Как живеете с толкова много болка, с толкова много драматизъм в това, което създавате? Ами живея понякога абсолютно неуютно и тежко, но в повечето време аз съм в свои води, да кажа това. Въпреки, че тук става въпрос за живопис, а не за някакво водно пространство. Защото това е моя свят. Така се родих, с чувствителност, която е малко, може би и много по-изострена от тази, която имат повечето хора. С тази чувствителност в това семейство, в което израснах като малък, по-късно и като малко по-голям, като тинейджер, и в този свят, в който попаднах пък след това, аз мисля, че да нарисуваш такива картини не нещо свръх необичайно. Открих за себе си и една непоносимост към клишетата, към фасадите, към коледните показности, още към всички показности, които ни заобикалят. Направ път ли съм? Точно това бих искал и да кажа. Благодаря за така зададения въпрос. Ами аз учих при професор Иван Кирков. Няма нужда да казвам кой е той. Едно много голямо име в нашата живопис и в нашата култура. Когато ние завършихме в деня на нашето прощаване, така да се каже, бяхме в някакво заведение, той каза на всички нас, и аз го запомних, каза: досега се учихте от мен, сега искам да ме опровергаете. Да го опровергаем, не като го зачеркнем, или да се опитаме да го зачеркваме, защото никой не може да го зачеркне, такова явление като него, но да бъдем различни и да намерим своя път. Аз мисля, че спазих тази негова препоръка. Смисъл, не спазих, а изпълних. Мисля, че което рисувам, това, което правя, е абсолютно автентично. Не гледам от никого. Не приличам на никого. Мисля, че това се това вижда. Това личи. Това се вижда. И то е някакъв вид ценност в бъдещето, може би, ако не в настоящото време. Коледно-новогодишната серия, която имам и която смятам за важна в това, което рисувам в моите картини, ще избегна думата творчество, защото ми звучи някакси много-много... Много ангажиращо. Не, много ангажиращо. Но рисувах картини и между тези картини много са такива, които са белязани от тази коледно-новогодишна тематика. И тя също е жестока, каквито са и в и другите картини, с друго заглавие. И
Защо? Ами защото първо аз още като много мъничко детенце бях заведен от майка ми, заедно с моя по-малък брат, да получим подаръците си в издателство Народна младеж, където тя работеше. И там, като влезахме в една зала, имаше една оскъдна светлина. Бих казал пясъчна светлина, защото имах чувство, че се рони отгоре, от кружката. То се ронеше надолу светлото. И в тая пясъчна светлина, в някакъв сумрак, стоеше този мъж в червените дрехи. Като се приближих до него, аз видях два пакета памук вместо брада. Нищо приказно. Нищо магическо. Нищо, което да ме... А аз жадувах за това. И се прибрах страшно огорчен от това нещо. Страшно силно огорчен. Какво се случи в следващите години и защо тази моя отдалеченост се засили до такава степен, че да създам фикционална сцена, която е плод на моето въображение, но да създам такава фикционална сцена, в която той да търпи някакви унижения, мъки и така нататък, каквито съм направил в картините. Това, което е дало зърнцето, искрицата, което дава в световен мащаб, идеята за мита за дядо Коледа, това е житието на Николай Чудотворец. Свети Николай Чудотворец. Такъв е имало. Живял е в Мала Азия. Следват дълги години, в които векове, в които се носи само като мит, като така малва за това какво добро е сторил и така нататък. И сега тук стигаме до гвозда на цялата тази работа. Този вид, в който ние го познаваме като човек възрастен, въздебеличък, с симпатично личице и така нататък, червени бузи, брада и така нататък, той е създаден около 40-та година на миналия век, т.е. някъде около... Твърде млад е този. Да, той е създаден от един много талантлив американски художник. Той е един рекламен продукт, той е комерциален продукт за наше съжаление. Унази непоносимост, онова остро усещане за заобикалящата ни комерция, го има и в други ваши платна, но искам да ви запитам, този сблъсък с... сивотата, с студенината, която ни заобикаля, с търговската агресия, да наречем. Той характерен само за нашето време ли е или идва някъде от много-много далеч? Мисля, че си е стар колкото човечеството, но в момента ние го живеем, т.е. аз го преживявам, както и вие, както и всички около нас, и то по цял свят го преживяваме по този начин. И той е остър, защото е тотален. Ние нищо не можем да направим срещу комерциализацията на едно или друго пространство в нашия живот и в нашия свят. Нищо не мога. Аз лично нищо не мога да направя. Тези картини ги нарисувах. Надявам се да мога още да нарисувам. Те не са с такава цел, но те дълбоко в себе си и в мен съдържат идеята, че т.е. намерението, надеждата по-скоро, че един ден ще бъдат оценени много повече, отколкото са сега в този момент и може би и по някакъв начин материално възнаградени. Това са платна от последните 3-4 години, нали така, господин Стоев? Има малко по-стари от 2017 година, но повечето от половината изложба е създадена сега в последната година. Кога една изложба се вижда, кога една изложба изглежда завършена, кога картините от една изложба изглеждат готови за зрителски поглед? На мене ми е много трудно, признавам си, без да се смятам за неопитен или неможещ, не се смятам за такъв, но ми е трудно да разпозная кога точно да спра с една картина. Често пъти успявам сам със собствени така средства да разбера, че тук е момента да се спре и че от тук нататък вече не се знае. И друга, страница друга. Да, но много често аз не мога да разбера какво съм направил. Често се случва. Често се случва и тези, които са ми като роднини, да не могат да ми кажат точно какво става. И тогава викам един човек, когото много обичам и на когото много вярвам,
Ако трябва, ще кажа кой е. Това е Станислав Памукчиев, който е безпогрешен. Каквото е казал, че е хубаво, е било хубаво. Каквото е казал, че не е хубаво, не е хубаво. Хубаво е човек да има го, такова безпощадно око, на което да вярва. Имам го и той има едно друго качество, че в момента, в който иска да те да отхвърли някаква работа, може да го каже така, че ти да го приемеш. Да. И това е също изкуство. Какви са отзивите, които стигнаха до вас от изложбата? Тя вече близо седмица е пред зрителските очи. Аз съм доволен, защото първо колегите, които смятам, че имат някакво отношение към подобна живопис, а и въобще към сериозното изобразително изкуство, каквото и да е то, видях, че харесват. Това е много важно да видиш тези, които ти харесваш, че харесват, те да харесат пък тебе. Това е голяма награда. Друга награда, по-малка, но много важна, това е да видиш, че зрителите са с интелигентни лица, които са влезли или случайно, или пък така да се каже по сигнал, са влезли вътре, са заинтригувани и развълнувани и доволни в крайна сметка. Те дори идват да ми го кажат това нещо, без да се познаваме. Това е много голямо удовлетворение за мен. Работите ли вече върху картини от следваща изложба? Ами сега искам да си почиста ателието. Защото също важен момент. Създадох такива необятни пространства с излишни неща, с бокуци, с парцали, сега ми предстои известно време в чистене, но по-важно от чистенето това е да постоя малко в галерията и да си видя хората, които идват. Защото, важни са за вас. Това ми е важно, това аз виждам. Вчера бяха хора, учещи при Иван Добчев, в неговия курс. Чудесно беше. Млади хора, интелигентни, красиви, силни, енергични. Някога репертуарни за българския театър, Шилер и Коварство любов, години вече сякаш принадлежат на класиката, от която сцената се държи на дистанция. Един от най-известните ни театрални режисьори, Асен Шопов, остана верен десетилетия наред към тази трагедия. Постановката му на Коварство любов на сцената на театъра на армията, с участието на Стефан Данилов, Любомир Димитров, Наум Шопов, Невена Симеонова и други, остава в историята на съвременния ни театър. Сега Асен Шопов отново се връща към Коварство и любов, този път на сцената на Народния театър. Негласно убеждение е, че Шилер не е много лесен автор за съвременната сцена. Имаше ли такова преодоляване в началото, когато Асен Шопов пристъпи към реализацията и когато заработихте заедно с него? Мисля, че със сигурност имаше, но Асен Шопов е човек, който много разпалено и чаровно умее да ръководи, да увлича със себе си екипа, който работи заедно с него. Той постоянно говореше и говори за класика и съвременност. И наистина Коварство и любов е изумителна пиеса. Много такива не се играят в момента наистина в репертуара на нашите театри. Тя се родее по нещо с... Не по нещо, по много неща се родее с Ромео и Жулиета и знаем въобще за влиянието на Шекспир, на Шилер и така нататък. Младите ти колеги как приеха това гмуркане в тази гражданска трагедия? Ами мисля, че с съотдайност, с ентузиазъм и боязън, разбира се, пред високата материя. Жаклин Даскалова и Павел Иванов, гледайте тези млади актьори, мисля, че са много перспективни и много способни. Властта, любовта, озоваването в примките на властта, дори когато вървиш с чувствата само с чувствата си, е нещо, което е много актуално. Със сигурност е актуално, а пък още повече гражданска трагедия, както ти каза, когато се води Коварство и любов.
тази любов с измерение на античния, ако щете, на Ромео и Жулиета, е разположена върху една политическа основа, върху една борба за власт и надмощие и всички машинации на властта и всички задни ходове и скрити игри, на които ние така или иначе ставаме очевидци последните доста години, като че ли цял живот. Ти, освен че играеш в спектакъла, си до Асен Шопов в неговото цялостно реализиране. За какво си говорихте, Варю? Какви бяха неговите спомени, неговите страхове и неговата убеденост, че това е днешна пиеса, на какво стъпваше? Тази убеденост у Асен е от години. Той отдавна е дал заявка в Народния театър да постави Коварство любов. Аз съм гледал като ученик, като съвсем млад въпросната постановка в армията, в театъра на армията. И има една много елегантна и според мен въздействаща препратка към, именно към тази постановка. Спектакълът започва с в първата сцена, която по решение на Асен Шопов героите се представят пред страшния съд в един въображаем процес. Се чува гласа на самия Наум Шопов. Запис от 78 година и от тогавашния спектакъл. 78 година е годината, в която същото представление гастролира в Манхайм на голям Шилеров фестивал и даже билборда пред театъра е именно плаката на този фестивал, който е много впечатляващ, който е в стил Магрит, изрязан профил на Шилер, който пробива една затворническа стена и разкъсва едни решетки. Освен за много неща, разбира се, сме си говорили с Асен Шопов, но той освен всичко друго е и сценограф на това представление. Останалата част от състава с Ане Пенчева и Веско Мезеглиев играят семейството родители на главната героиня Луиза. Мисля, че забележителна роля прави Александра Василева като Лейди Милфорд. Евгений Будинов също участва, Любомир Петкашев и Владислава Николова. Представлението вече имаше първите си срещи с публиката. Така е, да. Какво е усещането ти? За мен най-вълнуващо в този спектакъл, а и не само в този, е тишината, която се образува на моменти, която е като че ли всички зрители са впили поглед и следват сюжета, защото има какво да се следва. Сюжет е като черна дупка, смукваща вниманието на гледащите. И за мен това е най-впечатляващото. Много ми се ще това представление да намери своята верна публика. Не сме ли понякога излишно страхливи в насочването си в избора си на класик? Със сигурност сме точно такива и този страх според мен се проявява в би го нарекал леко грубо в един театрален тарикатлък. Ние отдавна сме загубили способността си да играем чисти жанрове. И като че ли ни е неудобно да играем чиста мелодрама, като че ли това е някакъв прокълнат жанр или чиста трагедия. Да не би да не съм много верен, да не би да има нещо преиграно, а в крайна краща това са високите образци на театъра. Е трагедията. Най-високия образец на театъра. И когато се опитваш да го сложиш под килимчето, да го подведеш под днешния ден, да го упростиш, да го сведеш до пазара, до чушките, доматите и прахосмукачката, мисля, че това е извращение спрямо големия автор, спрямо голямата литература, голямата драматургия. Абсолютно съм съгласен с теб. Даже си мисля, че тази жанрова безполовост, която се усеща у немалко от спектаклите, засилва глада към едни чисти жанрове.
да знаеш, че гледаш трагедия, да знаеш, че гледаш именно, комедия, да. Да знаеш, че мелодрамата, която наистина е незаслужено прокълнат жанр, е пред теб и си готов да се преживяваш, да страдаш, да плачеш. Именно. Нали за това отиваш на театър, така прословутия катарзис да се случи, да се пречистиш, да излезеш въодушевен, приповдигнат, преминал през една емоция, която вътрешно те пречиства. И искам да кажа, че Асен Шопов в това отношение е изумително настоятелен. Той е много честен спрямо автора и това, което прави. С особена страст се преследва именно този висок камертон на трагедията. И още нещо изумително да кажа за Асен. Аз не съм го виждал с пиеса. Той знае тази пиеса наизуст. Тази огромна пиеса. Тази огромна пиеса. И негови, съответно, своята адаптация. Но независимо кога е поставил, дали е поставил повече от един път или не, но той знае в детайли, в тънкостите на текста, в нюансите на превода. И това е много впечатляващо и респектиращо и поучително за младите актьори, и не само за младите, за всички нас. И когато има достатъчно умел и категоричен човек, който да те води през този лабиринт, мисля, че преживяването е репетиционното, а надявам се и за зрителите е изключително. Фоайето на намиращата се на улица Стефан Караджа, сграда на Националната академия за театрално и филмово изкуство, все по-често се превръща в място за интересни изложби. Новата е посветена на 100 годишнината от рождението на Апостол Карамитев. Многоликият. Тази дума се откорява върху паната с фотографии, запечатали различни мигове от живота на Апостол Карамитев. И ако кадрите от филмите ни припомнят незабравими негови образи, то други ни привличат с непосредствеността си, с възможността да видим актьора в ежедневието му, в щастливи моменти от семейния живот. И, което е най-интересното, във вдъхновението на неговото преподаване. Това е особено интересна част от тази лишена от претенция експозиция, която е свързана и с мястото, където са изложени фотографиите. Защото за краткия си живот Апостол Карамитев успя да възпита и ред талантливи актьори, внушавайки им отговорност и отдаденост на професията. Тяхното днешно присъствие също е своеобразно продължение и отражение на многоликия Апостол Карамитев. Парите през прозореца. Звънят на произволни номера, докато не попаднат на потенциалната жертва. Никой не е защитен, повярвайте ми. Какво станало? С колко време разполагам? Колко? До това да приключа всичко.
Парите ми трябват сега. Цял живот съм живяла според правилата. И какъв е смисъл? Ало? Имаме свидетел. Беше жив, това никога нямаше да се случи. Филмът на Стефан Командарев «Уроците на блага» откри киномания. На екрана на този форум той дойде с едно сериозно натрупване от интерес, от важни международни отличия. Да споменем трите приза от фестивала в Карло Вивари. По този начин «Уроците на блага» продължи. Една добра история, която българското кино има с този фестивал. Отличие в Рим. Да добави и «Златна роза» от Варна. И «Златна роза», разбира се, да. Също една важна награда и признание. В какво е успехът на «Уроците на блага»? Ние го гледахме след като той вече беше показан в Карло Вивари с много големи очаквания. Всички представители от киногилдията, тъй като знаехме за този проект на Стефан Командарев. И всъщност никой от нас не се изненада, че той е поредното доказателство за неговото израстване. Стефан Командарев пред годините доказа, че е един много, от една страна, социално ангажиран режисьор, продължава едни традиции в българското кино, които са важни и към които ми се струва, че имаше известна съпротива предвид предишната линия в киното, която като че ли прекалено много наблягаше на социалното, но той от хората, които имат гражданска съвест, аз лично много адмирирам това. Във всичките си филми той се опитва да се занимава с проблемите в българското общество и всъщност «Уроците на блага» е един много прекрасен пример как може да се прави сериозно кино, което да бъде интересно на зрителите. Сега първата... да прибавим само към това и че той е един неистово самовзискателен към себе си. Изключително самовзискателен, да. Всеки негов следващ филм доказва, че той наистина става все по-голям в работата си. Той работи с постоянен екип. Това е известно и всъщност беше много приятна изненада за всички киноведи да видим Елис Корчева. Елис Корчева я помни от годините в адаптация, нейната първа главна роля при Вълко Радев. И на пресконференцията във Варна и казах, че безкрайно съжалявам, че нашето кино изгубило възможността тя да играе. Защото след една близо 30 годишна пауза... Едното е дълго отсъствие. Тази актриса е на световно ниво. Тя е европейска актриса... и световна. Не случайно и дадаха наградата в Карло Вивари и във Варна. И на много други места, защото тя показа, че е на едно страхотно професионално равнище. Много умна актриса, която владее цялата... И един страхотен характер, защото да се върнеш в цялата мощ на таланта си, в цялата сила да го защитиш, може само силен характер след 30 години отсъствие. И също много взискателна към себе си, защото образът е много сложен. Тя преминава през много различни емоционални състояния, изключително всеобхватна и цялостна като образ. Предполагам, че е било голямо изпитание за всички по-млади актьори, които застават до нея. Имаш няколко много добри също изпълнения от други актьори. Тоест за тях това е едновременно школа, но и сериозно изпитание. Така че избора и разбира се една много добра драматургия на Симеон Венциславов в комбинация с Стефан Командарев. Много добра история с много жесток, но логичен финал. И въпреки, че филмът на пръв поглед изглежда много мрачен, той предизвиква въпроси за обществото ни тук и сега и какво се случва. В едно интервю Командарев казва, че това е в някаква степен равносметка за поколението на родителите ни, но за съжаление това би могло да бъде и съдбата и на следващите поколения, ако нещо не се промени. Но за мен това е едно от основните качества на филма, освен чисто художествените му качества, че той се опитва да влезе в комуникация с зрителите и искрено се надявам, че ще го гледат не само зрители от третата и средната възраст, но и по-млади
зрители. В Варна Златната роза беше споделена между Стефан Командарев и филма на Яна Титова. И за мен това е Диада. Младите и старите. И какво се случва на най-младото поколение и на поколението от третата възраст. И съм много щастлива, че все повече режисьори мислят в тази посока. Какво се случва в нашето общество днес? Стефан Командарев не от режисьорите, които се интересуват от аплодисментите само на киноведите и на фестивалната публика. Получавал ги е и ще ги получава, видимо. Но винаги във филмите му е имало мисъл за зрителя. Това, мисля, също го прави важно присъствие в българското кино. Аз мятам, че да, откриването на баланс между това да правиш качествено кино и същевременно то да е разбираемо, да имаш комуникация с публиката, е ключово. Тъй като киното се прави за публиката, не се прави за авторите и за няколко просветени киноведи. Така че това също е едно от неоспоримите му достоинства. Дори в най-мрачните си филми там присъства чувство за хумор. Има интересни ситуации, които колкото и да е на пръв поглед тежка темата, внасят един оптимизъм. Той е човек, който носи в себе си вярата, че нещо може да се промени. Мисля, че това също е важно. Филмът тръгва към българските зрители. Как да ги поканим? Тези, които имат интерес към българското кино, но все пак са ухажвани от какво ли не още, като примамка в киносалоните. Може би това е нещо важно, което не искам да пропусна да кажа, че когато го гледах филма, си мислих, че този филм е ориентиран предимно, разказва една локална история, която би била разбираема в България. Беше много интересно каква е рецепцията на зрителите извън България. Това, което беше много любопитно, е, че абсолютно тази история с Ало измамниците не е наш патент. Тя съществува, оказа се, и във Великобритания и на други места, така че абсолютно разбираема за зрителите. И това, което бих казала, идете да гледате една прекрасно разказана история, макар и тъжна, с великолепни актьори, невероятно като драматургия, като атмосфера и действително история, която ни прави чест филм, който е достоен да бъде показван и навън. И надявам се не само наградите да привлекат публиката, защото те са признание за професионалните качества на екипа, но защото това е просто един много добър филм. Ето, че дойдоха минутите, в които ще застанем пред афишите, насочващи ни към събития от идните дни. В галерия Арте продължава с културната изложба на Кирил Мескин. Авторът ни повежда към своите преживявания, организирани в циклите Сътворение, Спомен и Пътят на светлината. Това са вариациите му в камък. Неговият камък, открит за още от най-ранните му скулптури. Това е природен къс, в който Кирил Мескин вгражда своята скулптура, следвайки го. Камък, прорязан от жили и дамари, който може да се полира, за да се постигне пълна изразителност на материала. На 21 ноември в Софийската градска художествена галерия ще бъде открита изложбата на Янаки Манасиев «Самотени в страни». Художникът е сред ярките имена на българското изкуство от втората половина на 20 век, но остава недостатъчно познат на публиката и особено за по-малото поколение. За краткия си жизнен път художникът създава внушително по обем, разнообразно и високостойностно творчество. Изложбата «Самотен и в страни» по повод 90 години от рождението на Манасиев е най-мащабната, подготвена до сега и предлага пълен обзор на творчеството на автора, като представя както едни от най-емблематичните негови произведения, така и по-малко познати негови творби. Малаградски театър зад канала ви кани на 23-ти на спектакъла «Кой се бои» от Вирджиния Улф от Едуард Олби, постановка на Стоян Радев. Пиесата на Олби продължава да буди интерес почти 60 години след първата й постановка. Нещо повече, в наши дни говоренето за интимните проблеми, представляващи нейната сърцевина, става все по-важно, защото личното пространство сякаш е изоставено в съвременния живот. В ролите Ирина Жамбонас, Марин Кръстев, Владимир Зомбори и Картин Старейшинска.
живота си никога не бях се надявал на толкова мил комплимент. Покани ме дяволът. Старият дявол. Дума си на чашка абсент. С моите гостенки, режисьорът Силвия Пешева и актрисата Милена Илиева, ще разговаряме за един интересен проект на творческа организация Мисия. Интересното в него е, че той е свързан от една страна с едно многостранно събитие, в което театър, музика, поезия се преплитат, и от друга страна, че той е насочено към Христо Смирненски. Общо взето, Смирненски не е сред авторите, които като че ли са най-популярни, най-лесно привличащи погледите на съвременните театрали, но вие избрахте Приказка за честа. Хайде да разкажа малко повече за предисторията на този избор. Желанието ни е да направим една поредица от стихотворения, които да екранизираме по този начин. И просто Христо Смирненски беше нашият пръв избор. А така че следват други класически поети, като Христо Ботев, Иван Вазов, Димчо Дебелянов и така нататък. Какво ви насочва към тази поезия? Избрахме Приказка за честта на Христо Смирненски, защото това е една творба, която е написана като драматургия. Аз когато я прочетох, просто я видях като представление. Напълно споделям, Смирненски е много театрален автор. Макар да няма пиеса, в това, което е написал, има много театрален залежи. Много ситуация има в неговата поезия. И всъщност основната идея за нас беше да потърсим някаква нова форма, в която да представим поезията, особено на младите, тъй като те малко са свикнали и така отношението генерално е като към нещо скучно, нещо неразбираемо. А нашата идея беше да първо да покажем, че особено с Христо Смирненски, той е бил съвсем млад, когато ги е писал, особено Приказка за честта, нищо, че е едно от последните му произведения. Нашата идея беше, че да им покажем, че това са проблематики, които със сигурност и тях занимават. И да ги поднесем по начин, по който на тях би бил интересен. Защото аз съм сигурна, че има път към младите. Особено когато става въпрос за поезия. Защото тя е основно емоционален, има емоционален момент. Аз също емоцията така, е непреходна. И се дразня, когато започнем да обобщаваме, че не се чете, че няма интерес. За да има интерес и за да се чете, за да бъдат откривани тези автори, те по някакъв начин трябва да присъстват в полезрението на младите читатели. Именно. Но и да присъстват в един съвременен език, нали така? Точно така. Mm-hmm. Какъвто вие сте се опитали да изградите. Да ми разкажете повече за него. Да, и идеята беше да произведение, което е написано преди повече от 100 години, т.е. произведения, тъй като това ще бъде поредица, да бъде представена по един съвременен начин и да провокираме всички, не само младите хора, но и любителите на поезията, да провокираме с една различна визия, която да бъде интересна, модерна и неочаквана. Да вдигнете малко завесата пред тази необикновена визия, за да създадем допълнително любопитство към проекта. Искахме в начина, по който представяме стихотворенията на българските класически поети, да съчетаем театър, кино, изобразително изкуство, танц, музика и всички изкуства да бъдат комбинирани, така че темата и идеята, която ние имаме свързан с това произведение, да бъде показана по най-добрия начин. Милена е от към театралната страна, актьорската, и доколкото разбрах е в Ботушите на дявола, така ли? Аз съм и дявола, и разказвачът, който се среща с дявола, което е една много интересна метафора за това, че може би дявол е в нас или ние сме в дявола. Това вече е въпрос на лична интерпретация на всеки, който го гледа. Но така имахме и удоволствието да работим с едно прекрасно момиче, което се казва Ая Коева. Тя е ученичка в музикалното училище. Да, от нея пък е музиката. От нея е музиката, именно. И всъщност тя не само, че изпълни и то прекрасно произведение, което е нейно, което е провокирано от стиховете на Смирненски.
И в тази видеоарт форма, защо ги наричаме видеоарт форми? Защото всъщност тази комбинация, която тепърва ние ще градим в, от различни изкуства, е заложена в самото произведение. В този смисъл то не е само екранизация. Или то не е само интерпретация на някакъв текст. И затова всъщност ние се обърнахме към нея, за да може да имаме колкото се може повече елементи. Нашият проект е финансиран от Столична община, дирекция култура, за което сме много благодарни. След като се роди идеята изобщо за този тип създаване на стихотворения в такава аудиовизуална, многофункционална и много жанрова, благодаря, форма, кандидатствахме и за наша огромна радост бяхме одобрени. И в момента така сме в търсене на финансиране, за да продължим серията. За следващите фрагменти от поредицата. Къде може да бъде видян този ваш спектакъл, нека да го наречем най-общо, с традиционната дума, колкото и нетрадиционни примеси да има зад нея? Значи, направихме онлайн премиера, която е в нашият YouTube канал, който се казва Мисия. Поети, да. Така. И в Фейсбук имаме Фейсбук страница, която вече името е само Мисия. И там вече натрупахме над 5000 гледания. Никак не е малко за толкова кратко време. На две седмици, да, да. И това сигурно е окуражаващо за следващата част от проекта. Казахте Вазов, кои бяха другите автори? Христо Ботев, Никола Вапцаров. Имаме идея за да натрупаме достатъчно брой заснети видеоарт форми, за да може да направим една прожекция на всички тях. Но това се очаква да бъде по-нататък в когато се времето. Натрупат. Да, точно. Продължаваме с още интересни събития, които ни очакват в близко време. Галерия Книжарница София Прес представя Триенале Мини Текстил София 2023. Откриването ще бъде на 20 ноември от 18.30 часа. След две изложби на Мини Текстил, организирани от секция Текстил на Съюза на българските художници, широкото участие на авторите от секцията и немалко поканени чуждестранни колеги, както и други няколко подобни изложби в годините, този жанр прераства в българско триенале на Мини Текстил в чуждестранно участие. На 23 ноември от 19 часа Зала България ще разтвори вратите си за поредният емоционален концерт от текущия сезон на Софийската филхармония. Българската цигулкова гордост Лия Петрова и Националният оркестър ще представят концерт за цигулка номер 2 от Бела Барток. Лия Петрова се превърна в откритие на международната музикална сцена през 2016 година, когато спечели първата награда на конкурса Карл Нилсен в Дания. Покана от театър Възраждане за 24 ноември от 19 часа пиесата на Жан-Пол Сартър «При закрити врати». Режисьор е Стоян Радев, сценографията е на Никола Туроманов. Адът, това са другите, е реплика от пиесата «При закрити врати». Изречението е толкова популярно, колкото и неговият автор. Жан-Пол Сартър е може би най-известното име сред представителите на екзистенциализма. Едно важно място за българското кино, аудио-видео Орфей, има нов директор. Той е мой гост, продуцентът Павел Павлов, който неведнъж е бил в студиото на Рецепта за култура. Радостно е, че това място е в ръцете на един млад човек, амбициозен, защото то, както казах, е важно за българското кино. Историята му е интересна и нейното начало е свързано с едно голямо име в българското кино, на кинорежисьора Вълко Радев. Кога е основано студиото всъщност, Павел? Аудио-видео Орфей на практика е последния бастион на българското кино след загубата на така безценния киноцентър. То е основано от две обединения преди около над 30 години. Ще си позволя да добавя, че освен режисьор Вълко Радев е един лично за мен и не само за мен, човек, който е виждал в бъдещето и се е интересувал в много други аспекти. Човек, който е създал не само творчески, а научно-технически творчески комплекс. Място, в което да могат младите хора да се развиват в киното,
много от младите хора сега, включително и аз самият, на първият ми филм, филмът за Еди Захариев, продуцент е Аудио-Видео Орфей. Какво се прави, да кажем, нашите зрители в Аудио-Видео Орфей? Това, което е безценно, всъщност, че то е единственото такова по рода си, с възможности да дигитализира, реставрира и на практика съхрани нашето нематериално културно наследство. Говорим за филмите, които са ни оставани, които това е една много дълга, много стара тема, са оставени в едни складове, течащи, на влага. Ние сме направили до този момент, аз съм участвал в голяма част от тях, над 30 български игрални филма, които са дигитализирани, реставрирани и субтитрирани на 6 езика, плюс субтитри за глухонеми. В 9 точки, които аз съм си поставил, не знам колко от тях ще успея, но ще се опитам във всички от тях да направя първи стъпки. Тук ме изпревари с отговора на един следващ мой въпрос. Хубаво е, че млад човек като теб се взема с всичко това, защото през годините, а и в последно време, Аудио-Видео Орфей различни ветрове го брулиха, различни периоди на живот преживя. Интересно е, с какво те привлича и какво виждаш ти като важна част от бъдещето на Аудио-Видео Орфей? Моето верою е, че държавата не ми е мащеха. Тоест аз и мой екип, с когото отивам, сме си поставили за задача да бъдем ни добри стопани. Какво ще рече това? Аудио-Видео Орфей през годините е продуцирало много филми. Има много награди. Било то игрални, било то документални, било то анимационни. В друга своя степен е и подпомагала голяма част от българските филми. На практика, Аудио-Видео Орфей е онази институция, чрез която Министерството на културата може и би трябвало да провежда своите политики в киното. Тъй като филмовия център, той само финансира. Много се надявам, преди години, когато работех там, по моя инициатива започнахме да правим и културни събития, концерти, срещи с публиката. Когато аз в момента спечелих конкурса в една от концепциите, съм заложил и тази точка. Много бих искал това място да се превърне в средище. Много е важно там да кипи живот, много е важно да има млади хора. В този квартал, който е изключително хубав и вече много скъпо платен, на практика няма културен център. Водя прекрасни разговори в момента с общината, която, мога да кажа нещо, което не знам докъде е в... добре, но е готино, като смисъл смешка е. Говориме си с госпожа Киркчиева и тя ме представя пред главния счетоводител. Това е Павел Павлов, новият изпълнителен директор на студия Орфей. Коя? Абе, студия Орфей. Коя? Абе, вика, бараките под интерпрет. Тоест, в момента може би така изглеждат и това ми даде сигнал да се опитам да вкарам... се разчупи мнението за Орфей като за бараките под интерпрет. Мястото предразполага. Самия Вълко Радев е създал и в момента се пазят неговите холограми, които е направил на съкровищата, в, например, на Тракийското съкровище. Е направил холограма. Изключително впечатляващо. На 30 години е това неговото произведение. И то все още впечатлява. Просто, че днес вече има... Къде-къде по-съвършена техника и по-съвършени начини за създаване на холограми. Какво е първото, което предприе? Потърсих среща и слава Богу, че министърът на културата в лицето на господин Кръстев изцяло пое желанието ми за работа и категорично застава зад студията. Има проблеми, с които ако се обединиме, могат да бъдат решени. Те не са за момента в полза на студията. Но слава Богу, че министъра мисли по друг начин. Какво предстои в непосредствено бъдеще? Ще се опитаме да възвърнем реалната дейност, каквато е на Аудио-Видео Орфей. Да създава, било то филми или друг тип събития. В момента вече сме изпълнителен продуцент на български късометражен филм «Новата статуя». Се казва. Предстои разговор за нови музикални събития там. Самото място предразполага този тип затворен център. Тоест ти в крайна сметка можеш да направиш дори събития за деца. Аудио-Видео Орфей трябва да изпълнява своята обществена роля.
така смятам аз. Нали, това съм написал в своята концепция и съм готов да го защитавам, че извън това, че той е търговско дружество, няма нищо лошо да изкарва пари. Нали? С това, за мен, трябва да се подкрепя киното в частност и каквато и да е проява на културата. Вчера бях на една среща, организирана от Диана Андреева, в които бяха и представители на правителството, и на културния сектор, и всички, от всички изкуства. За съжаление, чух само оплаквания. Тоест, хората наистина са на ръба. Ами има от какво да поревват. Аудио Видорфе и сега е на ръба. Даже ще се пошегувам. Позволих си да направя водосвет в студиото. И там, за да не бъда прекалено многословен, започнах последното. Нали, уважаеми приятели и гости, тъй като орките от Мордор са на предстените на Аудио-Видео Орфей, е време да ги отблъснем и да покажем, че крепостта я има и че има смисъл от това човек да се занимава с кино, изкуство и култура. Надявам се, че, как да кажа, че и Бог ще помага. И ще проверим дали се плашат орките от босилек и вода. Дано да има ефект този хубав ритуал. Нека киното бъде с нас. Нека киното бъде с нас е хубав финал. И още една кратка подборка с предложения за избор на културно събитие, което предстои. На 22 ноември от 18.30 часа в Полския институт в София ще бъде откриването на 8-то издание на проекта «Поезия в метрото». Стихове на европейски автори във вагоните и станциите на Софийското метро на български език и в оригинал. В проекта са включени стихотворения на автори от 16 държави. Сред тях са Димитър Кенаров, Гюнтер Кюнерт, Дионисо Соломос, Ингер Кристенсен и други. Международното триенале на сценичния плакат изпраща годината с три изложби в откритата градска среда. «Всичко е любов» – самостоятелна изложба на Симеон Кръстев, експониран върху фасадата на Националната музикална академия и носеща името на един от неговите прочути филмови плакати. След специално подбраните произведения преобладават такива, посветени на оперни и балетни представления от близкото минало. Алея на славата 2 за втори път в пространството на площад Славейков, триеналето показва плакати на прочути български и чуждестранни майстори, свързани с триеналето. Обичай плаката е изложба, с която Международното триенале на сценичния плакат продължава традицията да гостува на столичното училище професор Иван Шишманов. Представени са избрани произведения на известни плакатисти от България и света. И накрая, покана за премиера от театър 199 Валентин Стойчев. Блажени са блажените. По романа на Ясмина Реза. Постановката е на Весела Василева. Участват Жорета Николова, Светлана Янчева, Христо Гърбов, Свежен Младенов и Мак Маринов. Ясмина Реза е сред най-ярките имена на съвременната френска и европейска драматургия. С романа си «Блажени са блажените» тя става първият лауреат на наградата на Вестник Монт. Новият текст създава усещането, че ни кани да възникнем през процепа на завеса, за да ни разкрие тайните, които кипят в собствените ни сърца. Това беше днешната рецепта за култура. Интересни и ползотворни да са дните до следващата ни среща, уважаеми зрители.